Здравейте! Вие сте с предаването "Имотите по Bloomberg TV България". Днес ще влезем в практичния и подреден свят на строителството, като сме поканили представител на водещ производител на строителни материали и инфраструктурни решения. При нас е инженер Цанко Миланов, управител на Wienerberger България. Здравейте и благодаря, че сте тук. Здравейте, благодаря за поканата. Господин Миланов, вече преполовихме 2025 година. Каква е равносметката ви за първото полугодие на тази година? Как се развива бизнесът на Wienerberger България? Всички ние сме свидетели на една изключително рекордна от гледна точка на статистиката 24-та година. За миналата година бяха издадени разрешителни за близо 36 000 жилища в страната. Wienerberger оперира основно в строителния сектор и жилищното строителство е една голяма част от този бизнес. Сега с наближаването на последния финален доклад само след няколко дни, това допълнително налива вода в свирката на търсенето на имоти. Така че мога да кажа, че първите 6 месеца се развиват по-добре от очакванията и лично моето усещане за тази година е, че ще завърши по-добре от 24-та, която беше рекордна за нас в България. Вероятно пазара до някъде се развива и по инерция, защото ще ви дам едни данни по отношение на разрешенията за строеж, които не са толкова оптимистични, за които, между другото, Националната асоциация на строителните предприемачи алармира, че това е проблем. През второто полугодие на миналата година в София са издадени разрешения за строителство на близо 5000 нови жилища. Това е близо 2 пъти по-малко от същия период на 2023. Как ще коментирате тези данни? Очаквате ли те да ви се отразят на продажбите в следващите 3 месечия? Към момента статистиката е издала само данните за първото 3-месечие. Второто 3-месечие се очаква да излезе средата на лятото, август месец. Сравненията 3-месечие към 3-месечие понякога могат да се интерпретират грешно и аз затова обичам да гледам изгладено на годишна база. Какво казва първото 3-месечие? Първото 3-месечие казва, че разрешителните за строеж, ако сравняваме, са същите като за 24-та. Ние вече казахме, че 24-та беше исторически много добра година. Разрешенията за строеж показват така нареченото желание на инвеститорите да строят. Следващата стъпка е така нареченото разрешение за строителство, т.е. когато вече се открива строителната площадка и реално бизнесът започва. Наистина данните от първото 3-месечие звучат стряскащо. Стартиралите сгради за първото 3-месечие спрямо първото на 24-та са с над 30% по-малко. Но нали ви е ясно, че в една държава, в която над 80% от строителството е многофамилни сгради, само един огромен обект, който точно в това 3-месечие на миналата година е влязал да почне да се строи, той може да изкриви значително цялата статистика. Това е една от причините да има такива сериозни девиации. От друга страна, това, което споделихте, че инвеститорите, а и строителите се оплакват, че не започват нови сгради, за мен една от огромната болка на сектора, било производители на строителни материали, било строители, е чудовищната липса на кадри. И е нормално, и това пък след това се вижда в следващата статистика, която НСИ наблюдава, това е така наречените въведени в експлоатация сгради. Там има едно огромно забавяне, което отново подкрепя тезата, че в момента правилата на пазара се диктуват не от строителите, собственици на фирми, а от техните служители. Отворихте тази тема за недостига на квалифицирана работна ръка, който и предприемач да поканим последните месеци, даже години в Bloomberg TV България, почти всеки поставя това на първо място като предизвикателство. И при вас ли е така и как се справяте с този проблем? В България ние имаме общо около 270 служители, 3 завода. Няма да лъжа, че ние изпитваме огромен проблем, особено в производствата, тъй като вече не е много модерно да работиш в производство. От друга страна, смятам, че ние имаме една изключително добра политика не само за задържане на кадри, но и за тяхното отглеждане. От години ние сме партньор на Министерството на образованието. Има едно състезание наречено Млад строител, където бъдещите управители на фирми, бъдещите технически ръководители са учениците в 10-11 клас, които, за съжаление, през годините открихме, че учат от учебници, в които има технологии описани от 60-те години. Така че ние се опитваме да бъдем партньор на тази институция, да помагаме за това състезание, за да могат младите момчета и момичета да виждат какво биха могли да правят след като отидат след това в университета. Освен, че ги хващаме от това ниво, ние се опитваме да си ги отглеждаме още на ниво, когато вече пък са студенти с сериозни стажантски програми. И към момента ние имаме около 15
млади хора, момчета и момичета, които са трети, четвърти, пети курс в университетите, които стажуват при нас и реално пипат бизнеса и казват: да, това е моето, да, това е фирмата, която изповядва моите персонални ценности и аз бих искал да работя след нея. И към момента мога да кажа, че близо 90% от тези стажанти остават след това при нас. За да запазят служителите си, някои компании дават акции или дялове на тях. Да. При вас. Щях да кажа, че това е всъщност първото да си ги отглеждаме, второ да ги запазваме. Огромна част от тези 270 служители са с нас от повече от 10 години плюс. Това е за днешния динамичен пазар на труда, това е изключително постижение. И ние, освен че създаваме една атмосфера на приобщеност, ние имаме ценности, които хората дори личностно припознават в компанията. Споделихте акциите. Wienerberger, бидейки световен производител, е един от първите листвани компании на Виенска стокова борса. Повече от 200 години история имаме. И преди няколко години компанията на групово ниво взе решение да споделя успеха, така се нарича кампанията, своите служители. И на световно ниво, във всичките 28 държави, в които сме представени, включително и България, всяка година при добър финансов резултат, който е поставен като цел още в началото на годината, на служителите се подаряват акции. Мисля, че последните 2 години бяха по 20 безплатни акции, които са нещо като добър реверанс. Компанията има успех, споделяме го с теб като нас служител, независимо ти дали си чистачка, оператор или управител. А освен това, България беше една от първите държави, които групата реши и служителите да имат право да купуват акции на преференциални цени, съответно да имат дивиденти върху това нещо. Колко държави Wienerberger има бизнес и как се представя българското направление спрямо тези държави? Къде сте вие в последните години? Wienerberger е представен в 28 държави, основно Европа, но имаме дружества и в Индия, в Северна Америка, оперирайки в различни сегменти, тъй като преди 20-30 години Wienerberger беше възприемен като производител на тухли, най-големия по това време на тухли в света. Към днешна дата Wienerberger произвежда тухли за стени, покриви, настилки, управление на вода и електричество от тръби, така че в различните държави динамиката на пазарите е различна и съответно динамиката на различните сегменти. Това всъщност е най-голямото предимство на Wienerberger, че е успял да хеджира риска в различните държави и нашата най-голяма сила, че ако по една или друга причина в дадена държава нещо не се случва, другите държави успяват да помогнат консолидирания резултат. В България, например, ние сме представени в 4 сегмента, не са също така много държавите, в които всичките сегменти на Wienerberger да препоръчат една малка България с 3 завода, така че това може да ни прави само горди. Но това, което е интересно, защото ние сме малка държава, един от новите последни приети в европейското семейство, 15 години в европейското семейство, не е кой знае колко много. Но мога да се нескромно да кажа, че имаме в 2 години, в които бяхме наградени, това е вътрешна класация, с най-добър финансов резултат. И той отчита не обема, не приходите, тъй като ние не можем да сравним с една голяма западна икономика, каквато да кажем е Германия, но може да се сравним по качествените критерии, което е умното управление на капитала, оборотния капитал, ебитдата отнесена към приходите и така нататък. Така че една малка България смятам, че се представя доста добре и това е благодарение на тези 270 човека, за които казах. От сектора на производителите на строителни материали в България обаче идват смесени сигнали в последно време. Ето, вие се развивате добре, печелите вътрешни класации, но пък неотдавна беше затворен завод за газобетонни блокчета в Добрич. Как да обобщим това, че пазарът отсява най-добрите и най-адаптивните компании или да търсим някакво друго обяснение? Не мога да коментирам това нещо, доколкото знам, завода в Добрич произвеждаше друг тип продукция, която беше основно насочена за експорт. Така че не мога да коментирам. Инвестициите в строителни материали пък може да се покажат, в производство на строителни материали могат да се покажат и в друга посока. Не са малко компаниите, които отвориха 2 и 3 заводи. Така че на нещата, на чашата може да се гледа като наполовина пълна и наполовина празна. Примера, който дадохте, по-скоро, че е оттегляне, но пък има компании, които пристигат. Може също да се каже за нас специално, че само в рамките на... Ние вече сме 20 години в България, но само в рамките на 3-4 години групата построява 3 завода. Това не е лесна задача, така че това е един добър знак, че България е възприемана като страна с потенциал. За 20 години сумата на инвестициите в България в производство е за над 140 милиона лева. Като някои последните 2-3 години само в някои от 3 завода сме излели над 10 милиона лева. Така че дългосрочно Wienerberger гледа на този пазар много позитивно. Ето, например, възхода на Китай
във всяко едно отношение. Амбицията на Турция в редица области, свързани с строителството. Всичко това достига ли до вашия бизнес? Трябва да се погледне от различна перспектива, тъй като казах, ние имаме 3 завода. 2 от тях произвеждат тежки строителни материали, които са нетранспортабилни, ако може да кажем на български тази дума. Трудно се транспортират. Трудно търпят транспорт повече от около 500 км. Затова в 60-те години буквално всяко едно населено място има своя собствена тухларна. Към днешна дата с новите изисквания за енергийна ефективност, за ефективност на труда, за намаляване на въглеродните емисии, за съжаление са останали много по-малко заводи. Но ако може да обобщим нещата така, че в сегмент тухли имаме в момента на българския пазар около 7 или 8 производители, които произвеждат подобен тип тухли. За мен това е напълно нормално, тъй като конкуренцията носи напредък. В сегмент керамиди, за съжаление, огромна част от вноса, от продажбата на керамиди е от внос. Имаше една фабрика преди години, която беше нарицателно за керамиди Стралджа, която фалира. Постепенно български инвеститор се опитва да изправи на крака, но това също не е продукт, който търпи огромен транспорт. В третата фабрика, която оперираме в Елин Пелин, производство на бетонови настилки. Представете си, че един тир с бетонова настилка не може да пътува от Китай до тук. И последната фабрика в Ботевград, вече това е продукт, който търпи достатъчно дълъг транспорт и самите ние имаме редица експортни пазари, включително доста екзотични, в които произвеждаме... Кои са най-далечните? Имаме на Сейшелските острови, например. Карали сме в Антарктида наши продукти. Имаме в Израел продукти. Така че, поради спецификата на изделието, някои продукти, да, те биха били подложени на този конкурентен натиск от Китай, за който казахте вие. Или пък Турция. Турция е наблизо. Турция е наблизо, там има един и друг феномен. Ние сме част от Европейския съюз и се опитваме да спазваме всички разпоредби, съответно зелената сделка, намалението на въглеродни емисии. Между другото, групата си е поставила изключително амбициозна задача до 2030 да намали с 40% въглеродните емисии, а до 2050 да стане въглеродно неутрална. Това е революция. Но да кажем, понеже стана въпрос за Турция, през 22 година, когато започна войната в Украйна, помните какво се случи с цените на газта и въобще с енергоносителите. Тогава разликите в цената на газта в рамките на месеца скачаха в пъти, а не в проценти. Направих си труда, тъй като това е един сериозен разход суровина, която ние използваме, природния газ. За една година 6 пъти се повиши цената на газта. Точно по това време обаче Турция, бидейки извън Европейския съюз, не спазвайки такива регламенти и с допълнение на ефтината турска лира, се отвори невероятен пазар на тухли по това време в България. Така че непрекъснато се появяват нови различни конкуренти, но както казах, ние сме маратонец. Имате ли затруднения с доставката на суровини, които използвате за производство на строителни материали в България, както за керамичните материали, така и за другите? В завода в Луковит, където произвеждаме тухли, всъщност кариерата, имаме концесия, дългосрочна, с съответно разработен и одобрен план за добив и обработка, така че там сме на една ръка разстояние. Там сте затворили кръга. Да, интересното е, че направихме между завода и кариерата, понеже минава линия от националната ЖП инфраструктура, няма как да бъде заобиколена и преди това се добиваше глината по стандартния способ с багери и се караше завода с самосвали. 2000-далечната 2005-2006 година. За да избегнем това нещо и замърсяването, ние пробихме с картица между кариерата и завода и в момента сме един от малкото заводи, при които добитата глина се доставя в завода по транспортна лента. Така че, ако говорим за суровини, там са на една ръка разстояние и не може да се каже, че някакви геополитически турбуленции влияят на нас. Освен глина обаче, при другите сурови материали, които в завода в Елин Пелин произвеждаме с естествени материали, които са инертни материали. За съжаление, в Софийското поле не останаха достатъчно добри естествени пясъци и чакъли. Това, което ние имаме една много постоянна дългосрочна програма е да употребяваме така нареченото вторични материали, т.е. строителен отпадък, който влагаме обратно в нашите изделия. И другия ресурс, който ползваме, това е цимента. И цимента сме, както всички останали, зависими от съответните движения на различните пазари. И в третия завод той може да се каже, че е най-така засегнат от евентуални геополитически движения. Е завода в Ботевград за пластмасови изделия, тъй като това е пазар, който се търгува на световната борса. Редица от суровините, било
Virgin, било рециклат, идват от чужбина, така че там може да се получи някакъв вид проблем, но ние сме се опитали да си хеджираме риска, разчитайки първо на групови доставчици, където вече сме така достатъчно важни, или пък на повече от един доставчик, за да може да реагираме в ситуация. Тази година отбелязвате 20 години Винербергер в България. Да поговорим за най-трудните моменти и най-значимите успехи на компанията ви тук. Първо, кои бяха най-големите трудности за този период? 20 години са наистина много и трудните моменти бяха, аз споделих в началото, че една нова държава, каквато е България, навлизайки в средиците на европейските играчи, да убедиме централата, че ние имаме голям потенциал. И всъщност ние много бързо влязахме, много бързо показахме, че държавата има потенциал и много бързо построихме заводите. Да се построи завод с всички възможни пречки, които се случват, е голяма трудност. И за мен това е трудност, но и повод за голяма гордост. Не беше лесно също така да изградиме екип. Както казах, голяма част от тези 270 човека са от много отдавна, но пък това е най-големият успех за мен, тъй като тези хора са сърцето и основите на компанията. Мислих, че ще кажете, че периода 2008, 2012, 2013 година, когато имотният пазар в България и строителството беше в депресия, нека да го определим, че това ви е бил един от най-трудните периоди или се измъкнахте сухи? Дори тогава финансовите резултати бяха чудесни. И това е така, защото ние се опитваме да предвидиме да превентив мейнтененс и преди да се случат нещата да успеем да оптимизираме и процесите, да настроиме машините така да работят, че да не генерират cost of idle capacity, т.е. завода да спира и да фиксираните разходи. Така че дори в наистина тежките години, когато реално строителството буквално замря и разликата беше спрямо предишни години огромна, ние дори тогава излязохме сухи от водата и дори тогава не се наложи да освобождаваме хора. Успяхме да пренастроим процесите, системите, фокусирахме се върху оптимизация на разходите и излязохме сухи. Като казвате, че се опитвате да прогнозирате добре развитието на вашия бизнес, какво виждате в момента на хоризонта на българския строителен пазар преди и след влизането на България в еврозоната? Това е една тема, с която всички мои приятели си говорят, тъй като те също смятат, че разбирам от строителство. И всъщност истината е, че има една в момента тази, не мога да я нареча истерия, но това строителство и този голям интерес към покупката на имоти до някъде е свързана с усещането и по-скоро несигурността на много хора, че видиш и след като влезе еврото, нещата ще се случат различно. Има много за мен причини, поради които в момента тази активност е много висока. Една от тях е, че ние в момента имаме, преди няколко месеци бях правил труда да проверявам, мисля, че сме в тройката или в петицата на най-ниската лихва по ипотечни кредити. В тройката сме. Само Малта е с по-ниска, мисля. Което няма как да не изкуши човек да си купи апартамент. От друга страна, тази несигурност, за която говоря, хората си казват само, има апартамент, спестил съм някой лев, дали да си купа апартамент или да чакам, той ще стане по-скъпо. Тази несигурност също така надува свирката. От трето може да се каже, че в България по някакъв начин в ДНК-то ли, не знам, ние обичаме да се занимаваме, да купуваме имоти, да трупаме. Също и не на последно място тенденцията. За 20 години аз нямам спомен цените да са паднали. И те, за съжаление, се променят не толкова заради цените на строителните материали, а по-скоро заради цените на труда. Защото липсващите хора, за които стана дума, повишават цената на крайния труд. Аз помня времето, когато, например, да правиш покрив, цената на майстора, който получаваше, беше горе-долу равна или 1,5 на цената на материалите за покрива. Към момента е близо 1:4. Ако повечето български компании бяха като вашата, управляваната от вас, която раздава акции и на служителите си и така на практика ги ограмотява, че има и други инвестиции, освен недвижимите имоти, може би нямаше да е такава ситуацията. Аз смятам, че ние в момента България смятам, че ако има едно строителство на около 30 000 жилища на година,
тези жилища биха могли да така здравословно да подменят съществуващия сграден фонд. Защото статистиката, вие казахте, че се притеснявате от новото строителство, но всъщност огромният проблем е в съществуващия сграден фонд. Защо? Има над 4 милиона жилища, съществуващ сграден фонд. Една огромна част от тях е построена 60-те, 70-те, 80-те години, било едропанелен кофраж, било панел и така нататък. Въобще не искам да коментирам дали тя продължава да изпълнява конструктивната си функция, но тя със сигурност не е енергийно ефективна. И за мен няма нормален човек, който да не иска да живее в по-комфортно, по-здраво жилище, в по-добър микроклимат. Така че, ако вземем съществуващия сграден фонд, умножиме го по горе-долу 100 години живот, който е много. При днешната динамика и мобилност на малото население 100 години е много. Аз смятам, че едно жилище повече от 30 до 50 години не трябва да му има живот. И го разделиме на броя хора, които живеят в България, около 6 милиона и 700-800 хиляди, ще се види, че здравословният фактор на отмиращи жилища, защото има много жилища, които се водят, че съществуват, а те са изоставени в разни села и паланки, ще се види, че около 30 на хиляди жилища на година е един здравословен ръст на строителство в България, който първо строителните фирми ще могат да обслужват, да строят, и второ пък хората, които имат нужда от тези жилища, ще си ги купуват. За да не се получава пък ефекта, имам 3 жилища и си купувам жилище в модерно преградие с инвестиционна цел. За тези 20 години, кой е най-значимият ви успех тук в България? Може би ще се повторя, но това, че Винербергер първо изгради невероятен екип и второ, че станахме абсолютно разпознат партньор и дългогодишен партньор на много експерти в бранша от всички групи, като се почне от проектанти и се премине през строители и професионални инвеститори. И това име е благодарение на нашите ценности, в които вярваме, и това е доверието. Доверието през годините, което сме изграждали, се отплаща и за мен това е най-големият успех. Какви са най-важните уроци в бизнеса, които лично вие научихте за тези 20 години? Бърза и бавно, със сигурност, защото през тези години ни се искало нещо да се случи много по-бързо, отколкото се случва. Но определено постепенния ръст по няколко процента на година е много по-добър, отколкото да скача с по 15-20% година за година. И постоянството. Тоест, освен, че трябва да бързаш бавно, ти трябва да си постоянен и да не се отказваш. И на финала да поговорим за бъдещето на сградите и на сградното строителство. Как отговаряте в компанията на нарастващите изисквания на Европейския съюз по отношение на строителните материали и на кръговата икономика и какви иновативни строителни материали пускате и предстои да пуснете? Кръговата икономика е нещо много така важно, което ние трябва да оцениме като хора, живеещи на тази планета, независимо в какъв бизнес работим. Защото това, което ние си отидем, ще остане за нашите деца. Групата има много конкретен дългогодишен план и затова в много държави ние имаме критерии, например, за употреба на рециклирани материали в нашите продукти. Давам един прост пример в редица западни държави. Всички, например, обществено финансирани ремонти на площади се правят с павета, които са произведени само с строителен отпадък. Т.е. не е използван естествен пясък и естествени чакъли, а отпадък от строителни отпадъци. Това е задължително условие, защото държавата казва, за държавата е важно, поне проектите, които финансира тя, да бъдат с високо устойчиво значение. Частният интерес, той вече е различен. В България, за съжаление, това все още не е важен фактор. Виждат се обаче първите хубави сигнали. Аз съм много радостен, че преди няколко месеца ГБС откриха една площадка в Кремиковци за обработка на строителни отпадъци, което е една така бяла лястовица и показва, че почва да се мисли за това, което е наистина радващо. Нещата при нас случват малко по-бавно, но пък аз точно за това казах, че ние сме маратонеци, ние обикновено полагаме тенденциите и със сигурност ще бъдем първите, които ще предложат на пазара материали, които са с рециклирани материали, т.е. продукти с рециклирани материали и с висок фактор на устойчивост. От гледна точка на иновациите, така нескромно мога да кажа, че Винербергер е възприеман като синоним на иновациите. Във всички сегменти, в които участваме, ние през годините сме били първите, които налагат продукта, иновативен, който след време, няколко години, бива така копиран от всички останали и реално само преди 20 години, което не е кой знае какво, всички изидаха с тухли четворки. В момента така тухла няма.
т.е. по-ротен по своето същество. Сега пуснахме миналата година продукт, който пък е фокусиран върху нуждата на строителните фирми да работят по-ефективно. Тоест, ние им даваме продукт, който се казва се по-ротен профи, при който зидарията се прави близо 3 пъти по-бързо, с по-малко хора и не се използва обикновения вароциментов разтвор за зидане, да се работи с полиуретаново лепило. Въобще повечето решения на групата са в посока да се реши липсата на кадри, защото това не може да се реши от днес за утре. Кадри се отглеждат с години. Има вече много западни държави и не само западни, включително и тук от нашия регион, които въвеждат роботи за зидане. И това е служител, който работи 24 часа, не ползва болничен, не мрънка за заплата. Така че това са кръга на шегата, но ако говорим за иновации, друга иновация, например, е в сегмент на стилки. Миналата година пуснахме на пазара едно изделие, което се нарича екопъзъл. До болка позната на всеки един от нас е в кварталите, всичките парков пространства са покрити с така наречената пчелна пита, която е грозна, чупи се. Ние миналата година направихме продукт, който отговаря на изискванията да има добро озеленяване, но пък да не ти е кално като паркираш и освен това да е красив. Благодаря ви много за този разговор и успех. Инженер Цанко Миланов, управител на Wienerberger България.